Зодия Скорпион, това е вашето вечерно таро видео с специално послание. Хайде да видим какво имат картите да ви предадат в настоящия момент, но преди това искам да ви представя един прекрасен амулет, който е най-новият за Зодия Скорпион. На цена 29 лева е и който желая да си го поръча, може да ми пише директно на лично съобщение или в Instagram Булшатаро. Ето така изглежда, заредене, разбира се, с мантри за максимална защита. Дайте да видим, Скорпиончета, какво ще бъде вашето вечерно послание. Наистина дълбока енергия се пробужда тази вечер, Скорпиони. Интуицията ви е изострена. Усещате неща, които може би другите не усещат или не виждат. Може да разкриете дадена скрита истина или пък да получите знак за посоката напред. В никакъв случай не се плашете от трансформацията. Премахнете това чувство на предателство, на разочарование и това, което сте готови да пуснете днес, ще освободи пътят за нещо далеч по-силно и ново начало. Пожелавам ви успех за лична таро консултация или заявка на индивидуална подредба, кариерна, любовна или годишна. Можете да ми пишете на лично съобщение за повече информация. Пожелавам ви спокойна вечер!